си кой? Сашето! А ти си Финия. Аз съм Фингъс! Момчета, предпочитания кой да е първи, втори? Мисля, че ти. Да чуем бита! Придвижвам се мистериозно, защото искам да избегна лицето ти грозно. Ко са правиш, че си преди всеки ла, ти си 3 с насрани лайна. Пача, не че си миньон, но мязаш на градински гном. Влизам и та яма ни ставиш за филе миньон. Ти си кокъл, ма без кост на мост. Виж съкъв си дребен трол под мост. Мега прост, влизам като наркобос. Взимам ми микрофона и вдигам всеки лост. Аз съм лост или биво, нима бе, даже не ми дреме за тебе, къде си ти? Сашето убива, Сашето ни се спира с микрофоната и шия. И с микрофона ще убия. Я се виж, къде си влизаш в багажник. Не събей на голям, защото си голям отдавник. Ще те метна директно от тук като Дунава. Храниш гълъба, а май ти си този, който прави херца в ъгъла. Я се заври, там някъде в кинефа съм чувал, че прави черти. Я се привери от масура си, опъни си, ликни, защото песни не мога да запишеш и 3. Мой, стоя скил, много забиваш. Ще трябва да залиташ, ще трябва да се прибираш. Мой, няма прогресираш, като записваш в някакво студио за коралчеци. Коралчеца исках да кажа, обърках се, ама точно за това си тръгвам с капела и повръщам та. Ал Джазира, кой ще пи бира? Има нужда от втори рун, защото така аз лично съм малко объркан. Айде пак. Мълчиве мини секта. Намери си стил, бе, дебил. Какво крадеш от вече изпипаното, пробаното, а? Ко са правиш, бе, русенската секта? Ко са правиш, кученце избягало от клетка? Внимавайте, пинчара е на сцена. За да изям дори не ми е схема. Това да те бия няма никаква дълавера. Братле, тука горе е по-хубава моята атмосфера. Такива като теб ги ям за закуска. Аванта на тебе няма да пусна. Пейни са ме колкото главата ти, ръката ти и краката ти. Братле, не ми трябва багажник, за теб ще те ригна целия в мешка. В цялата игра на рап ти си просто жертва, малка пешка. Аз съм цар Колю, влизам, рапирам май отскоро, но ще те степя на 10-1 с меча на Зоро. Ахила на килдрила, Сашето на бомбапа. Я да чуя, кефичи ли са на това, което се случва? Искам всички. Втория рин ще почна, ма няма свърша. Ще се попна, след като твоята путка свърша. Сега ще свърши и рунда. Само 3 секунди ми трябва, за да те гътна. Няма да замязаш на нищо полезно, защото те измятам се скиважа. Аз съм този, дето хората казват, че не важа. Ама ти си този, който къзи събира си багажа, защото гонят техните. Мани се гази, надвали се кефите. Можете само с пакетите да се хвалите, ма няма как да стане, къде се падате само по педалите. Всичките гази искат да стават, всичките викат, че страшно много продават. Ама ги изнасям гази от тук до пазара в Русе. Знаете, че взимат колкото мара. Да знам, това беше, сори.
Така, имам предпочитания, и двата имат предимства, и двата имат недостатък, и двамата. Затова искам, ще ви засичам по 3 секунди акапелно. Добре, надъхан ли сте си първи този път? Братле, къде си ти? Ти си на някаква сцена. Ще трябва да плащаш 20 лева на Авера, за да мога по стълбата да се ескатериш, но вместо това аз ще го направя и аз ще се ескатеря. Ти си този, който ми каза колко много бил забравил. Сори, брат, ама такива като тебе не съм виждал да пеят на сцените. Демек, брат, вие се катерите на някакви стъпала, дето не мога да се сетите къде са ви целите, дето ги виждаш с някаква пантана си, братле, с някакъв свичер, даже не знам откъде си го взел, брат. Благодаря, благодаря. Брат, ти си добре, ти си от детския кът на далаверите. Брат, какво да направя? Братовчетките на аверите тупна им обувките. Защото са с малки крачета, момче. Да те еба в мини литъл бандига, като видя ми се повдига. Брат, ти си литъл рапър, литъл мини, нали? Какво правиш, ще рапираш на рали? Рими намери деца свързани с мен, не с ти. И с тези дет ги знаеш, дет пият не с ти. Трябва да избера съшето.